Здравейте, казвам се Филип и от 6 месеца имам удоволствието да бъда част от екипа на TESY. Позицията ми е менеджер продажби за Плодив и Югозападна България. Преди 4 години имах възможността да замина тогава в Великобритания, по-точно в Лондон. Реших да го направя, за да се развия професионално с ясната идея, когато почувствам, че е правилния момент и когато намеря правилния работодател и правилната позиция, да се завърна в България, защото искрено вярвам, че България заслужава моя потенциал и искам да го развивам на родна земя. Точно преди една година имаше събитие в българското посолство в Лондон, което беше кариерен форум, на който присъстваха работодатели от България, български фирми, както международни фирми, които имат представителство в България, с цел да търсят кадри с международен опит, с образование зад граница и, разбира се, с надеждата да ги убедят да се върнат в България. Познавам бранда TESY от много време като потребител, но за първ път се срещнах с представители на TESY на кариерния форум преди една година. TESY ме впечатли като работодател заради иновативния си подход в работата си, в продуктите, които произвеждат, както и заради лидерските позиции на компанията, както на българския, така и на световния пазар. 6 месеца по-късно се чувствам на правилното място, чувствам, че съм направил правилния избор, чувствам се оценен, чувствам се подкрепен, чувствам, че усилията, които полагам, водят до нещо конкретно и мога да видя резултата от усилията, които полагам. Също така съм много щастлив, че имам привилегията да работя в екип с много високо квалифицирани колеги, с които с общи усилия месец след месец успяваме да постигнем целите на компанията. Посланието, което искам да дам на българите зад граница, е никога да не позволяват някой да се опитва да ги убеди, че в България нещата не се случват. Искам да пожелая на всички вас след една година да се срещнем на родна земя и да разкажем историите за успеха си, да разкажем колко сме удовлетворени от решенията, които сме взели и от реализацията ни на родна земя и за това колко сме щастливи, че сме дали нашия талант и потенциал на България.